гласът на младите в интернет. Бинар БГ е новото в традицията. Здравейте! Вие сте със следобеден Бинар, аз съм Вергиния Стаматова. В това издание ще говорим за реториката в интернет и конвенционалните медии. Интернет промени начина по който работим, общуваме и правим бизнес. Но не на последно място видоизмени стандартния модел на облъчване на аудиторията или по-точно казано, съществено увеличи информационния поток, който ни залива. Количеството обаче не означава задължително и качество. Вместо няколко силни медии, телевизия, радио, преса, които облъчват големи групи от аудиторията, имаме система от канали за фокусирано облъчване на малки групи на базата на техните интереси и предпочитания. Сред тези канали са вирусни имейли, социални медии, колективно списани уикита, блогове, видеоканали. През последните години се заговори и за гражданска журналистика. Така се обозначават действията на непрофесионалисти в областта на журналистиката, които се включват като репортери, анализатори и лидери на мнение в публичното пространство интернет. Разбира се, много професионалисти реагираха както положително, т.е. станаха част от новото братство на блогърите и онлайн журналистите, така и неодобрително на това явление. Разликата между професионалистите и непрофесионалистите в журналистиката, както можете да се досетите, не е толкова средата, колкото методите на работа. На първо място професионалните журналисти зависят от официални източници на информация. При гражданските журналисти всеки може да стане автор и всеки може да стане източник. Не се прави разлика между неблагонадежден и заслужаваш доверие източник. Гражданственост придоби и още едно понятие оплюване. Това не е само български феномен, в англоязичния свят му викат флаг, което в превод означава противовъздушна отбрана. На медиен жаргон като оплюване се определят негативните мнения под статия, засегнала корпоративни интереси, отправяне на заплахи към разследващи журналисти, лични нападки към автора и друг вид любезности по негов адрес. Много от новите интернет канали са източници на такова оплюване и много лидери на мнения, гравитиращи към една или друга партия от политическия спектър или защитаващи определени економически интереси, се специализираха в това. Голяма част от непретенциозната интернет аудитория съвсем не направи разлика между плюнките и свободния дискурс. Ако се постига нещо с разпространението на подобна негативна информация, това е ефтина популярност и привличане на популистски настроената част от аудиторията, както и разгаряне на един доста карикатурен дебат. Да иллюстрираме казаното с един пример. Сайтът boingboing.net посветен на прекрасните шантавите и странните неща в технологиите и културата, неодавна разпространи статия с шокиращо заглавие. Тотална корупция, организираната престъпност, инфилтрирана в английските съдилища и правителство. Компрометирани са Кралската служба по приходите и защита на потребителите, следствието, съди и началници на затворите. Като прочетем нещо такова, си казваме, ободрени: ами, значи не е само при нас. Макар че това, че някой на острова е корумпиран, не е извинение да има корупция в България. Статията четеме, че седмичника е Independent публикува доклад на Scotland Yard относно незаконната продажба на разрешителни по 50 000 британски паунда всяка, за излежаване на присъди под формата на домашен арест. Допълнение: синът на директор в лондонската полиция работил като побойник в една от защитените банди. Организираната престъпност е инфилтрирана в Скотланд Ярд. В Великобритания цари корупция и недоверие между институциите. Автор на статията е Кори Доктрол. Кликаме на името му и виждаме, че е редактор във въпросната интернет медия boingboing.net. Освен това, той е и автор на научна фантастика. По-нататъчна справка в Google.com показва, че активист, неговата кауза е либерализиране на авторското и сродните му права, журналист и блогър. Отваряме сайта на Independent, за да видиме оригинала. И познайте изненада. Оказва се, че фактологията в цитираната като източник статия е много по-различна. Заглавието е по-неутрално и гласи «Операцията Тибери разкри корупция в столицата». Корупцията се изразява в това, че един детектив и главен инспектор в полицията е продал колата си на лице, за което има информация, че е свързано с организираната престъпност. Същото лице работи като информатор на полицията. Като българка се чувства морално объркана. Купувачът от добрите ли е, след като работи като информатор на полицията, или от лошите, защото все пак е член на престъпна група? Друг полицай, пък унищожил, се казва по-надолу в статията, доказателства във връзка с няколко дела за разпространение на наркотици, за което получил по 15 000 британски паунда на обвиняем. До тук никаква търговия са разрешителни за домашен арест срещу 50 000 паунда. Има и друго обвинение срещу трети полицай, поддържал лични отношения с жена, която се занимавала с разпространение на наркотици. Добре, ден, но липсват и другите замесени в аферата от първата статия на Боинг, кралски институции. В крайна сметка, всичко, случило, всичко се е случило през 2003 година. Полицаите са заловени, подведени под отговорност. Отдъхвам си, не всичко е загубено. Корумпираните са задържани, добрата стара Англия е спасена. Кори Доктрол е грамотен автор и едва ли разминаването между източника и написаната от него статия се дължи на липса на умение да разбере информацията или пък да я цитира правилно. Тук е място да споменем, че и сайтът Boeing Boeing е регистриран в САЩ. Екипа е интернационален, а Кори Доктрол е английския член на екипа. По такъв начин никой от острова не може да търси отговорност от въпросния сайт, че публикува невярна информация вероятно се касае за някакъв тип пропаганда или за корпоративна журналистика, т.е. приначаване на фактите с цел привличане на аудитория и евентуална печалба от реклама. Няма да се смисъл да се питаме кой има изгода от разпространяването на навярна информация за корупция в Великобритания. Отговорите може да са хиляди. Въпросът е, че в интернет всеки може да публикува всичко. Ние като читатели обаче трябва да сме по-претенциозни и да не кликаме на всяко скандално заглавие в непроверена медия. Трябва да ценим повече времето си и да не позволяваме да ни се внушават, да ни се внушават нагласи на примирение с корупцията, престъпността, нарушението на човешките ни права.